Днес така изглежда Боровец през летния сезон. Зимния курорт Боровец през летния сезон. Не е като да няма хора, бе. Лифтовете са зад мене. Какво става? Има хора, не е като да няма. Хотелите са почти пълни. Хора има навсякъде. Навсякъде има хора, туристи. Е доста хубаво, иначе. Като за 2-3 дни хубаво е тук за ваканция да дойдете. В този хотел сме ние зад мен. В този хотел сме отседнали. И тук почват магазинчета. Тук за ядене. Ама да, доста красиво, не като да ми заслужава си идването тук.